И здравейте хора, днес ще играем Гарис Мод Проб Хънт. И Иво, се надявам сега се чува по-добре. What? Има и емка. Вау. Са, къде си? На кой етаж си? Където мене ме спауна. Ой, има дигъл. Бум, хедшот, бум, хедшот, бум, хедшот. Имам и гранати. Абе, могат ли да се вдигат неща въобще? Да, могат. Добре, как да мина? А, така. Кофа, кен... Между другото, много готини оръжия са сложили тук. И ти пише фопасът. Така, на най-долния етаж само ли? Само на най-долния етаж ли или на всички? А не може ли да съм на нормалния етаж, обаче да ти кажа, че съм на нормалния етаж? Не, бе, аз само на най-долния, защото е най-работен. Не! Чакай, чакай, чакай. Не! Е. А? Той има и 5-7. Оф, чакай. Отивам надолу, чакай, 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 не се обръщай. Отивам долу, отивам, още си не съм се скрил. Чакай, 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 чакай. Цапунче. Ами... Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай. Чакай. Да, о, има дигъл. Да, има дигъл. Готово. F4, аз нямам никакви точки, не знам как да се събира точки. А как се фризва? Не, имам едно хелт. Не ме оцелва. Ами аз се бъгнах. Еми, край умрях. Тя как ли предпочиташ пред Емка? Кой каш? От горния етаж. Това беше за сапун. Такова сапун. Добре, не знам как да взимаме точки. Не знам как се взимат точки. Ще имам 0. Искам... О, има Галил. Искам USP. Не, искам това. Миниган. Ама аз съм на най... Аз съм навънка. Глок. Така, отивам на най-долния етаж, нали? Готов ли си? Не бе, грешното. Какво е това? О, това е много готино. На 100 хилт съм, да. На колко си? Значи си нещо малко. Я пусни едно таунче. Е, то беше много кратък. Защо не те стрелнах, бе?
Isso, academia, se inscreve. Na qual que é outro, isso? Ele tá onde ele é outro. Откриси си чашка. Откриси си чашка. Ох, някакъв се джойна. Еми, его пусни един таунт, не мога да те намеря. Но остава малко време. На колко? Е, да, тогава аз няма ти пускам. Добре, ще пусна аз един. И после, ако не ме откриеш, на 30 секунди ще пусна друг. Вау! Какво може да си? Тако е! Видяхте! Добре, айде, аз сега ще пусна два таланта, ако искаш. Как си слагаш на заглушителя? Не може. Си играх без заглушител. Ого, аз... Е, някакъв от моят отбор. Как? Не знам, да. Я, аз имам 50 точки. Аз мисля първо трябва да си купа. Аз мисля си взема аз. А, има и модели, бе, има и други. Чакай, аз още не съм... Да, съм курва. Верно ли я? Ще бъде аниме. Вау, само краката се виждат. А колко струва? 750. Аре в този сервер да играем. Между другото, какво трябва да си напише в това? Какво трябва да си напише в играта, за да видиш IP-то? Оф, или трябва да излезнем от играта. Едно! Някак си да се фризна. Не. Още някакъв влезна от моят отбор, май. Не. Този път е от твоя. На последния етаж? Да. Да пусна ли таунт? Чули? Сега да ти кажа къде е другия. Значи другия е на стълбите за нагоре, обаче по средата. Където е нещо като малък етаж. Ето тук зад вазата е една наденичка. Зад вазата наденичка. Качи се на втория етаж. Сега е при машината. При машината е, под масата е. Ето го. Ето на там, дето гледаше. Не на там, на масата. На горния етаж, а така, е на там, дето гледаш. Хайде, под масата. Давай, зад тебе, зад тебе. Станаме една деничка, сега е на първия етаж. Сега си скри зад буклука на първия етаж, за стълбите надолу. Ето го, е там, зад буклука, зад буклука. Да. Ето го, слезда. Сега се скри надолу. До вратата, ето го, излезда, качва се. Сега отиде на втория етаж. Ама той е наденичка. И се скри зад буклука. Ето е за този буклук. От ляво. Е този буклук. За този буклук. Ето го. Слезда надолу. Сега слиза на най-долния етаж. Знаеш какво? Да, на най-долния етаж е. Ето го на масата.